Харион Тацат. На морето е много полезно и лечебно да се прави прочистване на носната пухина. За целта се прави джала нети или водно нети. Най-добре е да се използва живата морска вода и за целта първо водата минава от едната ноздра, излиза през другата, диша се през устата. На клона ще го видите на главата какъв трябва да бъде, а след това се сменя. Демонстрираме, ето, това е каничката, специален има накрайник удебелен за да влиза, пълна с морска вода и започвам. Показвам и с другата. След което се почистват носните пухини и най-добре да има няколко минути дишане, например с бастрики, мощно, за да излезе водата, която е в синусите. Това беше джала нети, Харион Тацат.